Здравейте, просто смъртни! Какво може да познаем, че е дошло лятото? Първо, всички стават супер разгонени. Второ, обявяването на изпълнителите за Спирит в Бургас. Точно така, след цялото това зимно очакване вече имаме първите обявени банди за фестивала. А именно... белгийката Села Сил. Британската пост-хардкор банда Enter Shikari. Rizal Kicks. Дуото Чесен Стейтъс. Малко ямайско реге с Little Roy. Южноамериканците Чес от Дака. Motherfucker. Бързо скачате към официалния сайт на Спирит в Бургас, защото там в момента се предлагат промоционални билети. 99 кинта парчето. Споделете с нас дали ще ходите на Спирит в Бургас тази година и кои други групи искате да видите. Абонирайте се за канала ни, за да получите още новини за това събитие, както и други. Грабвайте джапанките, Спирит в Бургас идва. Mama do the ham, mama do the ham ham. Mama do the ham, mama do the ham ham. Mama do the ham, mama do the ham ham. Сиятъл. Майце.